Отваря, отваря. Отваря, гори, отваря! Колко разбрах, съм пътували с Румъния. Ама българи ли бе? Българи, да. Българи съм от Кепта, много по 30 минути. Говорим за тези, които са с мотора. Да, в колата ще имам 30. С майка. Държете с майка. Да ги извадила. Да. А тя как е? Леки пораждания, много леки. И шок. Водача на мотора и той. На мотора е кипка рамо, кръка му, ръката му. Съзнание. Контакт. А ви какво правихте в същия момент? На съм на работа. Аха. Работя на паркинга. Да, на другия край като